Здравейте! Здравейте на всички! Днес говориме за миналото и как може да го почистим. Как то влияе, как се създава, кога го създаваме нашето минало и какво всъщност е това миналото. И сега, докато се съберем, докато изчакам няколко човека да се включат, за да може да работиме заедно. Здравей, Вероника! Здравейте на всички в този прекрасен съботен ден. Останете с мен, ще работиме върху миналото. Какво е миналото? Как ни влияе то? Как може да го почистим? Ще задавам въпроси. Тези въпроси, разбира се, ще бъдат към вас, за да може да има една връзка, да може да си отговориме на въпросите, как може да го почистиме, как ние го сформираме това минало, как така се стават, че в последствие се отразяват доста неща в живота ни. И днес ще говорим изцяло за това. Сега да ви попитам първото нещо, чувате ли ме и виждате ли ме добре? Как е връзката между нас? Чувате ли ме? Виждате ли ме добре? Здравей, Русица! Здравей, Мария! Здравей, Даниела! Здравейте на всички! Здравейте! Да, малко така в последния момент, както винаги пускам своите лайфове, но когато имам възможност и потока тече, аз се включвам. Здравей, Амор! Здравейте! Така, здравей, Цецо! Чуваме ли се, виждаме ли се добре? Говориме и ще говоря днес за миналото. Здравей, Диана! Как влияе миналото върху нашия живот? Кога създаваме това минало? Що е то минало? Прекрасно се чува. Прекрасно се чува и се вижда. Супер, благодаря ви. Така, здравей, Елена! Здравейте на всички! Радвам се, че ще отделите време да бъдем заедно. Ще гледам да не е лайф час и половина, да бъде малко по-обран, да се съберем сега 10:10 точно. Какво хубаво число. Също така днеска знам, че е първи активатор и това означава, че днес е хубаво да се стартират нови неща. Неща, които по някакъв начин искаме да растат и да се развиват. Така че някой, ако има нещо, което иска да прави днес и така има този подтик, да го направи. В същото време в момента сте 11 човека. Единиците всъщност означават сигнал от ангелите, от божественото, че това, което мислиме, то се материализира. Така че каквото помисляте в момента, в този момент, то се материализира и веднага бързо посяваме семената точно в този момент. 10 и 11 минути, 10-11 човека в момента сте на лайв. Нека да затворим очи за секунда и да си пожелаем нещо. Да, точно така. Точно в този момент ние успяхме да си пожелаем. 10 часа 11 минути. Вие всичките успяхте да си пожелаете нещо точно днес, точно сега. В първи активатор. Това е уникално. Браво! Благодаря ви, че си го позволихте. Да, говориме за миналото и сега да ви попитам. Какво е за вас миналото? Може да кажете неприятно, хубаво, нещо с една дума, така обрано, както може да се изразите. Ако някой му се пише повече, нека да го направи, ще се радвам да може да създадем една връзка. Не забравяйте, че когато правя тези видеа, всъщност аз ги правя за вас, за да може да си отговорите на въпросите. Що е то минало, как влияе, как го създаваме, по какъв начин може да спреме да създаваме негативното си минало. Затова помислете и ми кажете, що е то за вас минало. Уроци, Елица, здравей, Елица, здравейте. Уроци, да, чудесно, така, трудно, Вероника. Hello, Liz, how are you? Say hello to your little boy. We talk about some things for the people. Така, здравей, Томба, много се радвам. Това също ще бъде много полезно и за тебе. Ти работиш с деца. Радвам ти се много далече на това, което правиш. Уникални неща правиш с децата.
Моите поздравления и адмирации към твоята работа. Така. Здравейте на всички. Говориме за миналото и питам, що е то за вас миналото? Време на уроци и много така. Е моето минало. Време на уроци е моето минало. Така. Моето минало го определям като урок, но от трудните уроци. Така, добре. Сбор от приятни и неприятни моменти. О, колко хубаво! Диди, ти напредваш! Растежа в очите ми всеки път, когато така се включваш и като работиме заедно. Дори и другите може да видите как за 10 дена след програмата Шепота на душата ти растеш с своите постове и със своето развитие. Поздравявам те! Здравей, Майя! Говориме за миналото, що е то минало, ще задавам въпроси, за да разбереме как ние създаваме миналото си, откъде идва то, как ни влияе, как може да спреме да създаваме уроците, които сега, както вие виждате и пишете, че миналото са уроци. Как да разбереме кога имаме урок, кога нямаме урок. Така че, що е то за вас миналото? Чудесно, благодаря ви, че ви има. Наистина, днес ще ви дам едни страхотни отговори. По-скоро вие ще си ги отговорите. Аз ще ви дам за въпросите, инструментите, а пък вие ще си отговорите на това, което е важно и ценно за вас. И благодаря ви, че си позволявате да бъдем заедно в този момент, този почивен ден и да се погрижите за себе си с това видео и с това, което ще получите от него. Добре, чудесно. Сега да ви попитам. Вие казахте уроци. Освен уроци, какво друго има в вашето минало? Какво друго има в вашето минало? Хайде сега да направим нещо за кратко, една малка практика, която искам да ви дам. Здравей, Мария! Говориме за миналото, що е той, кога се сформира. Аз ще се повтарям, за да може всички да разбират и да могат да останат и да си позволят това видео. Здравей! Да благодаря на себе си, че съм продължила напред. Кадрия, здравей! Здравейте, Кали! Здравейте на всички! Хайде сега да направим една малка практика, къса, и да се свържеме с това, което ние имаме като информация вътре в себе си. Вдишите дълбоко. Затворете очи. Затворете очи. Дишете дълбоко. Издишите през устата. Може да дишате през нея, да издишвате както го чувствате. Както го усещате. Сега сложете ръце на гърди и двете ръце ги сложете там. Дишите дълбоко. И сега аз ще ви задам няколко въпроса, а вие може да си ги зададете на ум и да видите това, което първосигнално ще излезне във вас като информация, като сигнал, като нещо, което първично, което ви идва в този момент. Ако аз съм чувство, какво чувство съм аз? Точно по този начин си го задайте. Ако аз съм чувство, какво чувство съм аз? Ако аз съм емоция, каква емоция съм аз? В този момент. Ако аз съм времето,
Какво бих направила, за да подобря живота си? Ако аз съм времето, какво бих направила, за да подобря живота си? Какво е това нещо, което да направя в материалния свят, за да подобря живота си? Тук една скоба, материален свят е това, което имаме в живота си всеки ден, нашите действия, нашите моменти, всичко това, което действаме. Не е нещо, което да купите или нещо, което е материално. Това може да бъде да се запишете на някаква лекция, да се запишете в някаква група, да се обучавате, да си купите книга, да спортувате и всичко останало. И отново ще задам същия въпрос, защото той е много дълбок и важен. Ако аз съм времето, какво бих направил, за да подобря живота си? Ако аз съм моето минало, какво мога да взема като ресурс от там? Оставете се на първосигналното, дишайте. Оставете се на първосигналното, което идва до вас като информация. Ресурс, силата, знанието, умението, онова, което по някакъв начин е дошло в живота ви, за да ви научи, да ви даде и да ви напълни с това, което сте имали нужда в онзи момент. Ако аз съм миналото, какво е онова нещо, което е важно за мен да зная? Кое е онова нещо, което трябва да зная за себе си? И оставете тази информация, която идва тук в този момент, сега, веднага, просто да усетите. За тези, които в момента се включват, работиме с нашето минало, що е то минало, как работи то, как може да го почистиме, кога го създаваме. Задавам въпроси, правиме една връзка със себе си и работиме в момента с вас. Сега вдишайте дълбоко и издишвайки, знаейки вече тази информация, отворете очи и ми кажете какво разбрахте за себе си в този момент, за тези кратки няколко минутки. Ако е нещо, което е интимно, може да не го споделяте, но това, което почувствахте или това, което ви даде като информация, споделете го сега, за да може аз да реагирам на това, което вие сте написали и да може да продължим работата заедно, вие трябва да ми отговорите. Ще разгледаме откъде идва миналото, тези, които в момента гледате. Ще поработиме точно в това направление, защото всъщност то ни влияе доста. Миналото, онова, което ни носи информация и за нашето бъдеще. Нали, едното без другото не може да съществува, както деня през нощта не може да съществува. Нали, как ще разбереме, че е ден, ако няма нощ? И едното всъщност следва другото. Спокойствие, Вероника пише, право. Здравей, Сузана. Говориме за миналото, стани с нас. Здравей, Борис, Никол, здравейте. Здравей, Северина, здравейте на всички.
Няма как да разберем едното без другото и няма как да съществува едното без другото. Просто те са си взаимно свързани. И всъщност, реално погледното, няма минало, настояще и бъдеще, всичко е едно. Но естествено, в нормалния ни живот ние имаме часовник, който тик-така ни показва време, цифри, показва ни цикли, ако щете, 12 часа, които ние се съобразяваме с тях, вървиме в някакви рамки, норми, ако щете. И това е съвсем нормално. Тук е въпросът това, което на вас ви е дало. Добре, освен спокойствие, кой друг какво е почувствал? Ще се радвам да отговорите, за да може да продължим напред. Давайте, действайте. Днес ще бъдем малко по-балансирани, защото ще работим на различно ниво на емоционалност. Така че очаквам вашите отговори, за да може да продължим напред. Че се чувствам самотна и загубено дете. Ами тук е момента да започнеш да се грижиш за своето дете, за да може то да порасне и да си дойде на мястото, да стане жена и да бъде това, което му е нужно. Да се погрижиш за твоето вътрешно дете и то да бъде твоят ресурс. Това, което ще кажа и сега започвам да говоря за миналото. Миналото е нашия ресурс. Миналото, било то нашето детство, нашето израстване, нашето вчера, защото нашето вчера е нашето минало, то е наш ресурс. Правейки, създавайки нашето минало, ние изграждаме нещо, което ще се случи в бъдещето. Факт е, че всеки един от нас е дошъл с определени неща, които му са му нужни да изживее. Факт е и, че ние може да ги променим. Факт е, че и от нас зависи днес какво ще направиме, за да може утре да бъде наше минало. Затова тук е въпроса, как ние може да се погрижиме за нашето минало. Ние може да се погрижиме за нашето минало сега, в настоящето, за да може нашето бъдеще да бъде различно. Има ли още някой, който ще напише какво за него е миналото? Здравейте на всички, които се включат, говорим за миналото, как може да се освободим от него, кога, що е то минало и кога всъщност се сформира миналото. Като си простим, добре, това е начин, така, да си простим, но тук въпросът е как да си простим. Значи ние, щом нещо ние сме преживяли в живота си, нещо сме предизвикали, нещо сме привлякли, нещо сме създали, то има някаква основна причина. И когато всъщност понякога дали е нужно да си простим? Какво ще кажете, как бихте си простили? Хайде да видим вие какво ще кажете по този въпрос. Как бихте се освободили от вашето минало? Как бихте се освободили от вашето минало? Защото това ме провокира на Сузана отговора, че тя напише, за да си простим. Хайде да видя другите как мислите. Как ще се освободим от нашето минало? Какво е вашето мислене? Давайте, стреляйте така, просто каквото ви дойде. Пък ще видиме. Аз ще мога да отговоря на това. Така че съм много огнена, така, вечно жадна за нови знания, необходимост да създавам добри контакти с хора, че трябва да се, само да го отворя до край, да се отнасям с любов към близките си, ползвам много натрупани знания. Браво, това е много хубаво. Така, с любов, много хубаво, браво, с любов. Да, може да го освободиме с любов, това е много важно. Да имаме любов за себе си и да може да усещаме тази любов, да може да я използваме в различни направления. За мен миналото е цветно, но определено трябва да си поставим, не виждам, да си простим, трябва да се освободим. Аз, например, простих и се освободих, секунда да отворя, чрез медитация и утвърждения. Добре. Колко време ти отне да работиш с медитация, утвърждения? И другият ми въпрос е, вярваш ли, че това е постоянно?
Много е важно какъв е ефекта. Защото когато правиме някои неща, е много важно какъв е ефекта от тях. Дали той е замаскирване, временен ефект или е постоянен. Защото има упражнения и практики, които когато ги правиме, те са временни. А за да може да продължим в живота, ни случват постоянно нови неща. Постоянно неща, които ни активират и това продължава да отключва други по-силни вътре неща, които са на по-дълбоко ниво и те почват все повече да изкачат в нас. Така, с някакви практики, може би, гледам да не мисля за миналото. Ето нещо, което трябва да обърна внимание. Констелации, добре, чудесно. Аз вече съм простила на хората от миналото и на себе си. Чудесно. Добре. Така, сега да продължиме натам, тъй като много хубави неща пишете и в главата ми се въртат как мога да отговоря на всичко и да ви дам изцяло тази информация, от която имате нужда. Искам да ви кажа, че миналото е нещо прекрасно и когато спреме да мислиме за него, по някакъв начин ние го замаскираме. И ние, замаскирвайки го, то си остава там и продължава да ни работи и започва все повече да ни ръчка и да ни казва: ей, обърни ми внимание, аз съм част от тебе, защо си мислиш, че ме няма, аз съм тука, ти ме преживя, аз съм твое. Представете си сега, представете си, че вие сте това, вие сте, чакайте да дам някакъв пример по-такъв, който да ви е по-лесен да си го представите и да може да ме разберете правилно. Да, представете си, че вие сега не харесвате дясната си ръка. Нещо не си я харесвате. Имате някакви белези ли там, имате някакъв недостиг ли там, нещо, което не си харесвате в дясната ръка или някоя друга част на вашето тяло. Не си харесвате тази част на тялото. И започвате да си казвате: аз не я харесвам на тая ръка и ще почвам да си я крия. Какво ще правите? Какво е първото нещо, което ще започнете когато излизате между хората и не харесвате нещо от себе си? Какво започвате да правите с него? Започвате да го прикривате, да го скривате, да го отхвърляте, да си кажеш: аз виждам те, ама не те харесвам, стой си там. По същия начин ние реагираме, когато по някакъв начин се опитваме да не мислиме, да замаскираме, да смятаме, че сме му простили или каквото и да е било на нашето минало. То е част от нас. Тази част от вашето тяло ваша ли е? Която отхвърляте? Ваша е. Може ли по някакъв начин да си кажем: тя не е... Аз моля да си кажа на тази кръв: тя не е моя. Аз ще я крия, ще се правя, че няма виждам и другите няма да виждат. Не, другите усещат. И другите я виждат. Това, че вие се опитвате по някакъв начин да я скриете, не означава, че то работи за вас. Тя е част от вас. Ние не можем да си избягаме от миналото, защото постоянно е с нас. Всеки ден е с нас. И постоянно ни връхлите все повече и повече. И примерно ще стане така, че да съм насреща с приятели и да кажа и да искам да си скрия ръката, в един момент нещо да ме посърби. И аз, тази ръка ще ми бъде заета и аз ще го направя точно с тази ръка. И ще си покажа точно това, което на мен аз отхвърлям или аз не харесвам. И какво означава? Какво показваме? Че миналото точно тогава се активира, когато най-много да отхвърляме, когато най-много се опитваме да го скриеме, когато най-много си смятаме, че вече не сме го отработили и че няма сещаме за него и че то въобще не ни влияе и то вече не е фактор в живота ни, точно тогава то започва да ни то започва да излиза и да ни се показва: ето вижте, аз сега започвам да си крия ръката, защото говоря с нея, приемам те, миличка. И тук това, което току-що казах на моята ръка, е приемане. Приемане. Това е ключовото. Приемаме. Когато отхвърляме нещо в живота си, ние по някакъв начин не му даваме място. А когато не му даваме място, ние го откъсваме от системата, в която то съществува. Аз мога ли да откъсна ръката си от своето тяло? Не. Какво мога да направя? Хайде сега да ви попитам вас. Какво мога да направя, тъй като ако отхвърлям по някакъв начин своята ръка? Ако не искам да съществува, какво мога да направя аз за нея, за да се почувствам
добре в това, което съм? Какво мога да направя? Давайте пример. Какво мога да направя? Здравей, Александра, здравей, Соня, здравей, Калинка. Говориме за миналото, как то ни влияе, как да се освободиме от него. Задавам въпроси, на които вие да отговорите, за да може и вие да отговорите и на себе си, как да подобрите живота си. Какво мога да направя аз за моята ръка? За да мога да се чувствам и аз добре, и тя да не се чувства отхвърлена. Какво мога да направя? Точно така. Браво, Майя. Чудесно. Да приеме да я заобичам такава каквато е. Добре. Някой друг? Добре. Как мога... Следващия въпрос. По какъв начин мога да приема да заобичам такава каквато е? Най-простото нещо, което мога да направя. Тук да не казваме, че ще работиме, приема, може да ходиме на различни курсове, обучения, включително и това, което аз правя много ефективно. И сега правя такава програма, която стартира на 9 ноември. Тя е точно свързана с миналото, настоящето и бъдещето. Ще работиме върху тези точки. Така. Ето, Сузана, аз, например, си казвам, че трябва да приема това, защото това е трябвало да се случи, защото това ще ме научи на нещо чудесно. Но тук аз си казвам, че трябва. Думата трябва. Трябва е като задължение. И когато казваме ти трябва, какво правиме ние? Бягаме, отлагаме и всичко останало. А ако беше написала, аз приемам, аз се уча да приемам всеки един ден, тогава ще да я звучи различно. И тъй като говореше и ти каза, че работиш с думи, утвърждения, ето ти нещо, което да погледнеш за себе си. Някаква процедура да оправяме белега. Добре, и това е чудесно. Да, процедура да оправяме белега. Добре, но ако не използваме никакви процедури, ако не използваме никакви външни фактори, никакви мазила, никакви кремове, никакви неща, какво може ние да направим, за да спреме да отхвърляме тази ръка? Някой може да ми отговори? Какво може да направим, за да си приемем тази ръка? Тук ви активирам да мислите, да създавате такива невронни връзки, да се свързвате с себе си, да търсите информацията вътре във вас. Приемане и обич, да, обич, чудесно, така. Така е приемане. Как изразяваме нашето приемане? Как изразяваме нашето приемане към себе си? Как ще приемеме тази ръка? Какви са действията, за да мога аз да приема? Аз казвам, приемам те. Това дали е достатъчно? Дали е достатъчно? Като аз въобще не искам даже да я погледна. Нали? Аз въобще не я гледам, въобще само казвам, приемам те, аз ще почна да те приемам и то ще се оправят нещата. Аз ще се науча, аз трябва, ама добре, ще видиме кога, то ще си подейства някой ден. Как става тая работа? Как става това да го приемеме? Не пишете, аз ще ви дам отговорите. Давам ви най-простото нещо, което може да направите, за да погрижите. Не знам, определено не се сещам. Ами точно за това ви провокирам. Да създам тези невронни връзки, които започнат да мислят и кажат: аз как се грижа за себе си? Аз как приемам себе си? Аз как обичам себе си? Какво правя за себе си? Кое е това нещо, което отхвърлям в миналото си? Защото говорим в момента за миналото, но ви давам един страничен пример, за да може да ви е по-лесно да създадете отговорите, които са ви нужни за живота ви. Аз казвам да го пусна миналото, да живея в настоящето, за да очаквам бъдещето. Окей, съгласна съм. Но, нали казахме, ние няма как да пуснем нещо, да го освободиме, да кажеш то, айде отивай си. Аз мога ли да кажа на ръката, хайде отивай си, пускам те, говориме за миналото. Малко прекъсна интернета. Пускам я ръката. Ама аз мога ли без нея? Тя къде ще ходи? Нали? Ние, за да имаме настояще
и бъдеще, ние имаме минало. Да, ние пускаме това, което освобождаваме се. Думата освобождаване. Освобождаваме се от това, което по някакъв начин вече не ни принадлежи, което ни тежи, което вече ние го знаем, взели сме си урока, но вече не ни е нужно да ни седи в полето. Това ще правим в новата ми програма Нова година, нов късмет. Ще освободиме миналото. Но тук е въпроса ресурса, който той ни носи. Да приемеме нашето минало, да го обгрижиме. И сега ще ви кажа как го правиме. Примерно, ако това е ръка, първо трябва да се срещна с тази ръка и да я видя. Първото нещо, което може да направите така стъпка, е да видите вашето минало. Не да си кажете, аз не искам да гледам там, то не ме интересува. Да видите вашето минало. Без да го видите, без да го разгледате, без да го опознаете, без да видите какво има там в него, вие няма как да го приемете. Няма как да го заобичате. Ако тази ръка аз не я видя, не видя ногтите си, не видя гънките си, не видя пръста, на който носа по някаква причина, не видя белезите по нея, не видя какво има тя, има ли бемки по нея, имам ли наранявания, какво носи тя като послание в живота си, в нейния житейски път, аз няма как да я приема. Аз няма как да я заобичам. Аз няма как да видя нейните качества. Аз няма как да осъзная нейните качества. Аз няма как да усета, че тя ми е нужна, че тя ми е потребна, че тя ми е важна. По същия начин е и нашето минало. Ние не може да го отхвърлиме. Ние не може да го оставиме така някъде там. Ние не може просто си казвам, аз няма да мисля за него, там ще го подхвърля, повече няма сещам. То е нашия ресурс. То е онова, което носи информация за нашето настояще и бъдеще. Защото ние сме го създали сами. Точно така, като вземем само полезните ресурси. Но за да ги вземем тези полезни ресурси, здравей, Пламенчо, здравейте на всички. Здравей, Рени, здравейте, Веселина. Но за да може да вземем нашите ресурси, ние трябва да ги видиме. Ние трябва да осъзнаеме кои са те. Ние трябва да видим уроците, които сме преживяли, какво е информацията, която те ни носят. И точно по този начин ние вече имаме друг поглед върху нещата. Точно това ще работиме. Това е първата фаза от моята програма. Нов живот, нова година, нов късмет. Първата фаза, в която ние ще видим какво има в нашето минало. Какво е посланието, какъв е ресурса ни, как може да го използваме, какво да освободим. И чак когато видим всичкото това в нашата ръка, тогава ние може да си кажем, аз ще освобода това, аз ще се погрижа за този белег, като отида на лазер. Аз ще виждам, че ти си суха и ще те намажа с кремче, за да може ти да се чувстваш по-добре. Тогава ние вече знаеме какво да пуснем, как да работиме, какво да освободим и по какъв начин да го направиме. Но преди това, ние просто не можем да си хвърляме някакви неща в пространството. Това са едни дълбоки процеси в нас. И както ние се опитваме да изграждаме нещо в живота си, така трябва да се грижим и за нашето вътрешно аз. Защото ние може да се грижим за храната, за тялото си, за спорта, макар че не всички го правим. Но, нали, вие се грижите за работата, която правите, защото знаете, че без пари не може да живееме. Нали така? И трябва да изкарвате пари и търсите начини, по който го направите. По същия начин трябва да се грижите и за вашето тяло, за вашата дух, за вашата душа. Защото живеем в много забързан живот. И това цялото, което ние натрупваме ежедневно в този живот, в този момент, сега, утре, вече ще бъде късно. Днес е момента, в който ние да използваме ресурса от миналото, да видим как може да се погрижиме за него, да се освободиме и да видим как да се освободиме от това. За това работиме и в моята програма Нова година, нов късмет. Първата фаза точно това ще правим. Ще видим всичко това, което имаме, ще се погрижиме за него, ще освободиме това, което вече не ни е нужно. И какво ще направим в последствие? Ще отидем в настоящето. И ще започнем да си мислиме, какво е това, което аз създадох в миналото. И тук въпросът ми е,
как ние създаваме миналото? Към вас е въпрос. Как ние създаваме миналото си? Кога го създаваме това минало? Кога създаваме нашето минало? Хайде сега да видим. Как и кога създаваме нашето минало? За всички, които сега се включвате, здравейте! Здравейте на всички мъже! Говориме за миналото, как да се освободиме от него, по какъв начин, как да създадем тази връзка, за да може да разбереме кога и как създаваме нашето минало и колко е важно то и как ни влияе в живота. Не знам, интересно. Не се бях замисляла. Ами да, точно заради това съм аз. За да мога да давам цялата тази информация, която на мене ми е дадена. Повечето случаи аз не съм я прочела, аз просто я нося в себе си. И съм готова да ви я предам на вас. И затова правя всичко това, което вие виждате и публикувам постоянно в моят профил. За да можете вие да живеете осъзнато всеки един ден и да може да четете живота и да го създавате всеки един ден. Добре. Има ли още някой, който иска да каже как създаваме нашето минало? Всеки ден го създаваме, утре вече е минало. Точно така! Даниела, браво, браво! Поздравявам те! Благодаря ти за този отговор. Браво! Здравейте на всички, които сега се включвате. Говориме за миналото, как създаваме миналото, как да се освободиме от него и как то ни влияе, колко е важно то за нас. Мислите и действията преди това. Точно така. Значи, нека да кажем. Вдъхнових се. Дори искам да се донаместа. Миналото го създаваме, както казах, сега. Това е втората фаза, всъщност, която ние ще работиме в моята програма Нова година, нов късмет. Втората фаза е създаване на миналото сега. Днес, в този момент, ние създаваме миналото. И тук е въпроса. Как ние създаваме миналото? Как ние създаваме миналото? Създаваме го чрез ресурса от вчерашния ден. Както казах, ако ние отхвърляме това, което е в миналото, за което говорихме преди малко, ние трудно може да създадеме настоящето. А как в същото време искаме да имаме бъдеще? Как си го представяте? Виждате ли какво става? Представете си една кошница, която искаме постоянно да наливаме и да бъде пълна, все по-пълно да расте, да се развива тази кошница, нали, да има повече и повече плодове в нея. И ако тя е стартирала с нещо, стартираме с 2 круши. И ние искаме едната круша започва да загнива. И тя, ако я пренесем напред, тя ще развали и другата круша и двете ще загният. И как ще имаме бъдеще? Трудно, нали? Обаче, ако тази круша, която почва да загнива, се погрижиме за нея, разбереме какви са причините, или просто се освободим от причините тя да не загнива, тя ще остане здрава. И ние тази ще я пренесеме във втората кошница, в настоящето. И имаме ресурс, за да може да създадеме и бъдеще. И да обогатиме, да използваме тази круша за семе, да се станат 3 круши, да посадиме или каквото и да е било. Но без този процес от минал настояще няма как да имаме бъдеще. Тук пишете, извинявам се, исках просто да се доизразя. Сега ще погледна. Смилите действия преди това точно така, защото сега живея точно така, както са били мислите ми вече. Точно така. Браво, Майя! Така, Лорче, много ми харесва сравненията, които правиш. Благодаря. Те идват на момента, честно казано. Благодаря, за което опитвам се наистина да ви дам точните сравнения, които в този момент са важни. И сега, тук е въпроса. Когато работиме в тази фаза, каквато примерно ще работиме в моята програма Нова година, нов живот. Не знам. Да, нова година, нов живот, нова година, нов късмет. Защото чрез новия късмет ние създаваме и нов живот. И то е напълно така. То толкова много информация искам да ви дам.
Може би трябва да си я преименувам програмата на Нова година, нов живот, а не Нова година, нов късмет. Може би това е сигнал. Добре, но нека да продължиме. Във втората фаза какво всъщност ние трябва да направим? Ние трябва да използваме ресурса от нашето минало. След като знаеме този ресурс, ние започваме да изграждаме основа, започваме да изграждаме скелет, започваме да изграждаме скелет на това, което искаме в последствие да изградим. Ако ние правиме тяло, структура на тяло, от какво започваме? От скелет. Ако правиме къща, от какво започваме? От нейните основи, нали? От нейните стени, от нейните основи, от това, което да я държи здраво, за да може всичко това, което в последствие изградиме върху него, да бъде устойчиво, да бъде здраво, да бъде стабилно. И каквото и да го поклаща в живота, каквито и неща да идват в живота, то да бъде устойчиво. И дори да паде някоя тухличка от къщата, дали се чупи някой прозорец, дали някоя врата трябва да се смени или нещо друго, тя има основи. И тези основи да останат здрави. Разбирате ли? Това е важното, което ние трябва да се научиме да го изграждаме в живота си. Затова правя всички тези програми. И колкото и да ви се струват, сега аз нямам време, ама не мога да отделя пари, еди какво си. Вие си слагате сами пречките в живота днес. И как искате да имате утре. И защо после миналото е такова. То е такова, защото вие така сте го създали. Вие такова сте го направили. Въпросът е, ние какво може да направим днес, от днешния живот, за да се погрижиме за нашето бъдеще. И утре, когато се върнем назад, да си кажем, аз съм създал едно добро минало, което в момента аз изживявам. И виждам колко добре аз се развивам. Защото аз съм се погрижил в този момент за моето минало. За да може то да ми даде ресурс за настоящето и да мога да създавам бъдеще. Защото ако вие не създадете добри основи, поради ред причини, нямам време, давай по-набързо да го направя. Нямам пари, давай с по-евтини материали. Нямам информация, айде давай, така ще го направя помежду другото. И какво става? То се руши. Да, руши се. Така е. По същия начин, дори думите, които днес използваме, давам ви пример, нещо, което на мене ми се случи наскоро. Ако аз поискам нещо, примерно аз кажа, би ли ми подал на някоя приятелка, давам друг пример, за да не казвам точно това, което ми се е случило, няма нужда да засягам тази тема. Бих казала на някоя приятелка, би ли ми дала парченце от твой шоколад? И тя ми каже, не, няма да ти дам. И аз я попитам, защо? И тя ми казва, няма да ти кажа. Какво ще предизвика това в мене? Гняв. Ярост. Защо? Защото тя не ми дава причина. Тя не ми дава защо. Как? И това създава негативно влияние. И това утре расте. И когато аз се опитам нещо друго да направя към нея и тя примерно иска от мене, на следващия ден тя ми каже, би ли направила нещо друго за мен? Аз как ще реагирам? Ще кажа не. И тя ще каже, защо? Ще каже, ти вчера какво направи за мене? Аз като ти поисках, ти даде ли ми? Не ми даде. Попитахте защо не ми даваш, да ми дадеш основание. Ти пак не ми даде отговор. И тук е даването и получаването. Ще работиме и с това, да разбереме как да даваме, как да получаваме. Къде са нашите граници? Как отстояваме нашите граници? Кои са нашите граници? Как е баланса между даването и получаването? Как искаме да получиме в живота, без да сме дали, без да сме изградили тази основа, без да сме изградили този скелет? Разбирате ли колко е важно това да осъзнаваме как живееме? И въпросът е как го правиме днес. И точно заради това искам да ви попитам сега. Вие как ще изградите днешния ден? Какво ще направите в днешния ден? Вие вече когато сте събули, сте си казали, аз ще направя това в днешния ден.
Хайде сега си помислете. Това, което сте си сложили като скелет за днешния ден, колко добре ще се отрази в последствие във вашето минало. Може да кажете, ще се отрази добре или не се... Кажете ми как го чувствате. Това, което вие сте си сложили днес за днешния ден, защото ние скелетите ги правим всеки ден. Тази основа я градиме всеки един ден. Дадох ви прост пример с някакво движение между нас хората, защото ние постоянно сме в комуникация. И това е скелет. Скелет на взаимоотношения, скелет на действия, скелет... Надявам се, добре, Сузана, това е хубаво. Точно поради тази причина сега гледате този лайф, за да може, ако някъде нещо сте си мислили за вашия скелет, който ще изградите в днешния ден и той ще остане в миналото като ваш ресурс, вие ще знаете и ще почнете да мислите. Аз това, което направих, какъв скелет създавам? Как го създавам? Как влияе? Какво ще остане то? Ще гние тази круша или ще ми бъде ресурс, който мога да използвам, за да посея семена и да създам дърво от круши? Или след това цяла градина с круши? Добре. Има ли някой друг, който е така смел да каже? Може би в момента мислите на това. Добре. Сега да ви попитам. Какво в днешния ден бихте направили за себе си? Какво бихте направили за себе си, да се чувствате щастливи? Тотално различен въпрос от скелета. Нещо, което е важно. Какво бихте направили за днес, за себе си, да се чувствате щастливи? Докато ми отговаряте, аз ще си пина една глътка чай. Така да си взема своя чай. Гледам тук нагоре, защото ми пишат относно регреса, която организирам всеки вторник. Тя стартира в 10 часа с 12 или 24 часов достъп. Така, връщам се. Днес направих ранна разходка, имах нужда да се почувствам добре. Браво, чудесно! Ето нещо, което Сузана е направила за себе си. Това е чудесно, грижа за тялото, грижа за духа. Това е много хубаво, което си направила. Браво! Тренировка, разходка, книга, занимания с животинките ми. Браво, още нещо хубаво. Тук, ако мога да кажа, към Майя, животните са твоят духовен водач. Те постоянно те напъсват. Всички, които имате животинки в къщи, знаете, че не случайно сте се привлякли. Вие сте спътници и те са наши като духовни водачи. Не казвам, че са най-главния ни, но те са част от пътя ни и ни помагат в живота. Може дори да се замисляте в този момент, кога аз купих това животно, какъв беше етапа от тези 6 месеца, в които аз те намирах, когато взех това животно. И може да разберете как ние сме го привлякли точно в този момент по някакъв начин да му балансира нещо, да ни води по някакъв начин. Защото грижайки се за животните, ние се грижиме и за живота си. Знам, аз ги обожавам. Да, чудесно е. Майче, искам да ми кажеш какво стана с кучето, но ако искаш после бях забравила. Пиши ми за кученцето, какво се случи с него в последствие след лайфа. Добре. И сега, след като разбрахме какво е нашето минало, как ние създаваме нашето минало, така, вече го направих, бях на стадиона, направих няколко обиколки. Аз пък какво направих тази сутрин? Имах нещо, което от вчера си го носа и се опитах да си го освободя. И след това видях, че искам да направя лайф и поради тази причина създавам скелет. Тъй като имах нещо, което ми е негативно, реших да създам нещо позитивно, което създаде друг скелет. И така. Затова и напуснах София и живея на село, за да се грижа за тях. Браво!
Браво на теб. Добре, сега ми кажете, как виждате и как смятате, че може да изградите вашето бъдеще? Как изграждаме нашето бъдеще? Как ние създаваме нашето бъдеще? Смятам, че това е най-лесният въпрос, който до този момент съм задала. Това е третата фаза, която ще работиме в моята програма Нова година, нов късмет. И тъй като първото нещо, което ще правиме в нея, е да работиме с миналото и да видим какъв ресурс той носи, как да го освободиме, да си вземем това, което ни е важно. Ще работиме с много дълбоки упражнения, констелационни упражнения, казвам, не правим цяла констелация, която да разгърнем, казвам упражнения, които съм научила, защото все още съм в процес на обучение. Практикувала съм ги, така че те са много лесни, кратки, бързи, ефективни. Вече може да видите, почвам да публикувам отзиви от моята програма Шепота на душата, в която сме работили по този начин. Ще правим много дълбока работа на тета ниво. Това е състоянието, в което работиме за регенериране и препрограмиране на нашата същност, на всички 4 нива, на цялата ни същност. Така че наистина ще работиме много дълбоко. Изчакайте, не ме напускайте, имам още въпроси за вас. Гледам, че намалявате. Как ние създаваме нашето бъдеще, ви питам. И поради тази причина се провокирах да говоря за миналото, защото то е изключително важно, както виждате. Така, как създаваме нашето бъдеще? Наистина ще работим много дълбоко. Наистина това, което в момента правя тук с няколко въпроси е нищо пред това, което правя в нашите групови събирания. Там сме точно конкретно и работиме директно. Не се мутаваме, не говорим прекалено много, не се разсейваме, а директно работиме систематизирано, за да създадем това, което имаме нужда. Така. Как създаваме нашето бъдеще е въпросът ми към вас сега, в този момент. Хайде да видим как създаваме нашето бъдеще. Говорихме за миналото, казахме за скелета и сега, докато вие пишете, аз ще ви кажа, че нашето бъдеще е това, което не е хубаво да доизградим, да създадем като цялостност. Казахме за къщата, казахме за основите, казахме за скелета и естествено след като го изградим, ние искаме да го изпълним. Една къща, за да бъде жива, за да може да има живот в нея, да може хората да могат да се наснесат в нея. Тя започва да се доусъвършенства, да се изградат стените, да се затворят, да се сложат прозорци, врати, да се облече отвътре, да се изберат цветове, да се изберат детайли, мебели, къде, какво да се сложи, как да се сложи, за да може човека, когато се нанесе, да се чувства удобно и уютно. Както ние и се грижиме за нашето тяло. Искаме да се чувстваме добре, кожата да ни е хубава, да си облечеме хубави дрехи, но за да си облечеме да ни седат добре, гледаме се, грижиме за тялото си, да сме стройни, да е здраво, да ни служи добре. По същия начин ние трябва да изградиме и нашето бъдеще. Нашето бъдеще е важно колкото нашето настояще, но по-важно е и нашето минало. Защото без миналото няма как да изградиме, да създадеме скелет и няма как да създадеме бъдеще. Нужно е желание, мотивация, постоянство, точно така. Това е много вярно, което Пламен казва. Много е нужно ние да имаме тези чувства, тези емоции, да имаме този подтик, да действаме. Как да действаме? Нали, ако аз искам да си сложа прозорци, искам да си сложа врати, ако аз не знам как да го направя, какво мога да използвам? Ще използвам дизайнер. Ще отида в фирми, в които да ми кажат, имаме такава дограма, еди какви си цветове. Те ще ми дадат яснота. Тази яснота, която ние не знаеме как да я създадеме.
Има хора, които са учили, които носят тази информация. Те са създадени за това. Всеки един от нас има своето направление. Моето направление е да ви дам тази информация. Да ви кажа каква дограма да използвате, да ви насоча какъв цвят е най-подходящо да използвате, да ви насоча кое е най-доброто помещение, което да ви бъде удобно за вас да живеете там, кое да бъде кухня, кое да бъде спалня, колко да бъде голяма банята ви, какво да бъде вътре в него. Това е моята работа. Да ви насоча консултант, точно така. Ето. Този ред на мисли, поздрави за прекрасната визия всеки път. Благодаря, старая се, за да мога да се чувствам и аз добре, когато съм заедно с вас. И все пак, когато се представям към вас, аз имам отговорност да бъда това, което съм. За да покажа това, което съм, трябва да се погрижа и аз за себе си. Така, за това, скъпи приятели, скъпи мои, тези, които тапърва ще работиме заедно. Когато правиме и гледате това видео, по някакъв начин ние вече сме свързани един с друг. Кога ще стане ваш избор? От вашите дела зависи, от днешния ден, от вашият скелет. Затова помислете си, какво може да използвате? Кои са онези ресурси, които живота ни дава, защото живееме в живот, който има страшно много ресурси, които може да използваме. Винаги има начин. Другото оправдание. Аз когато нещо искам и смятам, че може би не е на достъпна цена или нещо друго ме притеснява, питам и казвам, има ли вариант по различен начин да го платя? Значи тази дограма, ако аз не мога да си я позволя, но тя ми е жизненно необходима, защото няма как да се неса в тази къща. Какво ще питам? Мога ли да платя на разсрочено плащане? Как стават нещата? Каква е стойността? По какъв начин могат да се случат нещата? Каква е структурата да се случат нещата? Какви ще последиците от тези неща, които ще се случат? По същия начин, колко време ще ми е в полза тази дограма? Колко години? 1 година ли? 10 години ли? Каква е гаранцията? Питайте за тези неща, за да бъдете информирани, за да знаете. Защото аз не мога да отговоря на всичко, което е вътре във вас. Аз не знам какво има вътре във вас. И сега е въпросът тук към вас. Какво искате да знаете за себе си? Имате ли въпроси, които в момента, на които аз мога да отговоря относно това, което правя? Това, което мога да ви дам. На това, за това, за което говорихме. Добре, за да бъда по-конкретна. Така, нали, много нахвърляно беше. Питам ви, ако имате въпроси, които са свързани с бъдещето, с настоящето или с миналото, как да го направите? Пишете ми. И най-лесното, което може да си подарите, да го направите лично за вас, е това да се свържете с мене и да се запишете за програмата ми, която е последната програма за тази година, която най-вероятно ще пусна, такава систематизирана, дълбока работа, ефективна. 12 лайфа. Това е страшно много енергия, страшно много работа. Когато сме в потока на нашата група, енергията е вълшебна. И тук енергията не е на един човек, не е само вашата и моята. Това е енергията на цяла група, която ни държи. Това е нашия стълб. Това е нашия скелет, който ни помага в процеса да вървиме, за да се развиваме. Точно заради това го повтарям, защото аз го знам. И го знам, защото вече съм го изпитала върху себе си. Видяла съм резултатите върху хората. Виждам ефективността, виждам как те се развиват. Виждам как те градат, как се чувстват на пътя си. Как всеки един ден те живеят това, което желаят да живеят. И го усещат в себе си. Затова тази програма я препоръчвам на всеки един човек, който иска да види неговото минало, да го използва като ресурс, да се освободи от това, което му е излишно, да стъпи като един скелет в настоящето и да изгради бъдещето такова, каквото го иска. Но за това си има фази. И това не става от днеска за утре. За това са 12 лайфа, 21 дни. Аз го знам, ето Пламен, работили се с него. Той може да каже за групите, които правя, колко е силна енергията и как работят те. Не изпускайте този момент да бъдем заедно. Наистина програмата е уникална и е много силна. Гарантирам го.
Всеки един лайв вие ще го усетите. Ще почна да публикувам обратна връзка от моите клиенти от Шепота на душата, програмата, която беше 15 дни с 9 лайфа. А тук имаме 21 дни и ще работиме 12 лайфа дълбоко за минало, изграждане на скелет настоящето и създаване на бъдеще. Ще отидем в бъдещия момент. Ще видим как ще се върнем назад и ще видим какво може ние подобриме в настоящия момент, за да може, като се върнем след една година, си кажем: вау, леле, какво направих аз в живота си. Благодаря, че си го позволих. Защото моите програми, тази програма, Нова година, нов късмет и всички останали, които съм създала, Пламен може тук да потвърди, тези, които работиме заедно и в момента. Тези програми се отразяват не след една седмица. Това не е временно. Това работи в бъдещето. И вие почвате да виждате как след 3 месеца, след 6 месеца, след една година, живота ви е променен, много променен. Така работя аз. Аз не работя само от днес за днес и утре остави го. Когато правя такава програма, тя работи от днеска за вашето бъдеще. И тя има влияние. 6 месеца, 12 месеца, една година. Тя работи в този процес. А вие сте си отделили от живота само 12 часа, 21 дни и сте създали цяла година. Вау! Много е. Вие готови ли сте да си го позволите? Готови ли сте да стъпите на този път, на тази промяна? От вас зависи. Добре, нямате въпроси и аз искам да ви опитам, харесва ли ви това, което правихме днес? Как се чувствате? Доволни ли сте? Харесва ли ви? Хареса ли ви този лайв днес? Казвам го и ще го казвам пак, защото наистина аз го правя с грижа към вас. Наистина го правя с грижа към вас. За да се докоснете до мене. Затова правя тези лайфове. За да разберете аз как работя, за да разберете енергията, която нося, това, което имам да ви дам. И да може да се запознаете. И да може да се доверите на това, което съм аз. Така, имам въпроси, но мога да ги сформирам още. Давай, ако можеш, просто е така отгоре. Както ти дойде, без да се притесняваш, че пишеш тук на лайв. Така, много ми хареса. Благодаря ви. Радвам се, че ви е било полезно. Така, здравей, Лора, благодаря ти, че ме накара да се замисля за скелетите, които оставям след себе си зад гърба си. Да, важно е. Наистина е важно. Разберете. Не е важно само да се надеме, да се нахраниме, да създадеме, важното да създадеме семейство, важното е как го създаваме това семейство, какво оставаме в това семейство. И това е скелет. Как се грижиме? Дали сме готови за този скелет? Защо ако нещо не се случва в живота, защо не се случва? То не се случва поради ред причини. И там е въпросът да видим какво там отзад гние, за да може да го освободиме и да му дадем пространство, да го приемеме. Да, хареса ми лайфа, много имам въпроси, така, добре. Каква е цената на курса? Цената е 150 лева в момента и такава ще бъде. Гледам да не правя отстъпки, защото искам всички, които се включват, да бъдат равностойни. Това е приблизително по-малко от 15 лева на среща. Представете си, че вие ходите на една гимнастика или нещо друго, за което давате 10 лева. Давате 10 лева да си купите една вода и едно кафе, което не остава абсолютно никакъв ефект. А вие си го позволявате за дълъг период. Казвам, че може да се плаща и насрочено, което означава, че вие може да стартирате с едни 30 лева, с едни 40 лева и в последствие да доплатите, когато ви е възможно до края на нашето обучение, нашата връзка. Така. Има неща, които искам да направя. Окей, добре, чудесно. Тук е въпросът, че много често ние си казваме, ще си купа тази блуза, това какво ви носи. Понякога трябва да виждаме в живота какво ние запълваме като излишни неща, вместо да ги инвестираме в това ние да се развиваме, това да живееме
и да получаваме повече в живота си. Замислете се и върху това. Аз преди така си хлеле 150 лева, това са много пари. Нали, аз тези пари мога да направя и това, и това, и това. Да, така е. Обаче, как да направя всичко това в живота си, без аз да се чувствам щастлива и добре? И също време тези 150 лева съм ги схарчила за да хода, да си купа, да излезна с приятелка, да пина едно кафе и от тази среща може даже съм се натоварила, защото тя може да ми се оплаква за този час и половина. Или пък съм отишла на една дискотека, която съм си напълнила организма с вредни вещества, с шумна музика и на следващия ден се чувствам като болна. Или съм си купила една блуза, или две блузи, или един панталон, които да, потребни са ми, обаче съм ги носил 2 месеца, се скъсали, съм ги свърлил. Помислете си, за колко много неща ние може да ги дадеме. Да, не е малко пари, съгласна съм, но пък факта, че го правим за себе си и по този начин утре ние ще получим много повече в живота си. И ще вземем правилните решения за живота си. И ще спреме да пилеме и енергията си, и парите си, и всичко останало. Защото е така. Защото ние го правиме днес, сега, в този момент. Така. Чудесна си, както винаги, Лоро. Благодаря ти за обратната връзка. Хубаво е, когато мъж се развива и действа. Пламен сам може да каже, той живееше в Норвегия, чудеше се какво да прави, там работеше, не се чувстваше удовлетворен, дойде си в България, прави това, което прави, стъпил е на основата на своя път, гради това, което иска, дава го от сърце и душа. Здравей, Емо! Здравей, приятелю! Много давно не съм те виждала. Радвам се, че и ти ме наблюдаваш от време, гледаш ми видеята. Благодаря за което. Благодаря за подкрепата на всеки един от вас, който беше тук днес с мен и си позволи да участва. Да, харесва ми, въпреки че съм на ръба и не можех да изгледам изцяло. Добре. В Дания, да, Да, окей. Извинявам се, признавам си, излез съм с географията. Ако седете да ме изпитвате, ще се изложа. Най-вероятно, така че съжалявам. Има неща, които, признавам си, не съм някакво супер IQ, но пък това, което знам и мога да дам на вас, на всеки един човек, се опитвам да го правя. Ето една думичка, която мога да изтрия от себе си. Не се опитвам. Аз го правя. Постоянно го правя. Все тая де. Да, все тая. Добре. Благодаря ви. Бихте ли работили с мен? Тук искам да ви попитам. Бихте ли работили с мен? Това е като последен въпрос. Бихте ли ми се доверили? Бихте ли... Добре, ако... Бихте ли работили с мен? Бихте ли ми се доверили? В смисъл, те са свързани. В смисъл, вие няма как да искате да работите с мен, ако не може да ми се доверите. И искам да ви попитам, бихте ли ми се доверили? Сузана, да. Добре. Виждате, че аз съм доста емоционален човек. Такава съм. В същото време, когато работя, гледам да съм доста притихнала, доста балансирана, влизаме в потока, създавам поток, създавам поле, създавам енергия между нас. Викаме, правим една медитация, да създадем нашето поле, да създадем тази енергия между нас, да се обединиме, да има хармония. Викаме нашите ангели и хранители, висшите сили, които да ни помагат в този момент, когато работиме заедно. Така че потока на енергията е уникален, който създаваме заедно в работата си. Затова ви очаквам. Да, разбира се, благодаря ви. Благодаря ви, че сте готови да ми се доверите. Когато решите, когато сте готови, когато го усетите, ще се радвам да бъдем заедно, да работиме заедно, да градиме заедно и да създаваме чудеса. Да, чудеса. Защото няма невъзможни чудеса. Чудесата са тук между нас, около нас, в нас и ние сме хората, които да ги сътворим. С голямо удоволствие бих ти се доверила и то на 100%. Благодаря. Късно се включвам в лайфа, но ще го гледам отново. Да, изгледай го ралица, защото наистина смятам, че е полезен. Така, мисля, че вече е 1 час. Да, 1 час сме заедно. Благодаря ви за което. Пожелавам ви днес да изградите един прекрасен скелет със себе си и
градете. Сега. Днешния ден. Днешния момент. И нека да затворим очи за секунда и да се зарадим с малко благодарност, защото думата благодарност има много силна вибрация и енергия. И нека да го направим сега, заедно в този момент. Затворете очи. Сложете ръце пред гърдите си. Символ на молитва, ако го чувствате, разбира се. Ако не е това вашата поза, вземете друга, която е удобна за вас. Дишайте дълбоко, издишайте. Много е важно да дишаме. Дишайте дълбоко, издишайте. Не на празно група да ти носи името Стъпка към чудеса. Да, това е най-силната ми група. В смисъл, първата ми група, затова казвам, че е най-силната, защото тя ми е първото, всяко едно първо нещо, което правиме, носи тази енергия, но тази, която в момента провеждам, шепота на душата е страшно силно също. Страшно е погрешното, извинявам се. Звъна ми телефона, не знам дали все още съм на лайв. Дано съм на лайв, така, ето това нещо трябва да си го изтрия и аз. Добре. Искам да кажа, че и в момента групата ми е много добра и много силна. И тази, която сега ще се създаде, нова година, нов късмет, също ще бъде уникална. И сега, нека да благодарим. Благодариме на себе си. Благодарим на тялото си. Благодариме на въздуха. Благодариме на водата. На храната. На природата. На животинките. На хората. Благодариме на всичко, което ни заобикаля. Благодариме за всичко, което имаме и което нямаме в живота си. Благодариме за всичко, което идва и което си отива. Благодариме на нашите ангели, хранители, архангели, всички ефирни същества, които ни помагат и ни водят по пътя ни. Благодаря за информацията, която идва от всички посоки, по всякакъв вид, за да ни води напред. Благодаря, когато осъзнавам и знам сигналите, които ми се изпращат от Вселената. Благодаря на всички висши сили. Благодариме на вселенските закони, които ни водят по пътя и ни съпътстват. Благодариме на Вселената, на потока на Вселената, на енергията в него, на всичко, което е във Вселената. Благодаря на всички хора. Благодаря на приятелите си. Благодаря на всички хора, които идват и си отиват в живота ми. Благодаря за защитата, която имам около себе си. Благодаря на всички мои клиенти, на моите бъдещи клиенти, на моите минали клиенти, на хората, с които работя ежедневно. Благодаря на вас, че ви има, че сме заедно, сега и тогава, когато трябва да бъдем заедно. Благодаря на всичко, което е. И ако имате нещо друго, за което искате да благодарите в този момент, направете го сега. Аз ще кажа, че благодаря за своите знания, за възможността да ги проявявам. За това, за информацията, която ми се спуска и ми е дадено да давам. Благодаря на това, което получавам в замяна.
И нека да се случи най-доброто за всеки един от нас. По най-добрия начин за нас. В най-добрия момент за нас. По най-добрия божествен начин за нас. Направено е, направено е, направено е. Амин. Когато сте готови, може да отворите очи и да се върнете тук и сега с мен. Благодаря ви, че бяхме заедно и до нови срещи. Хубав уикенд!